какво правите. Днес ще ви покажа как можете да направите free food. Да, нека да почнем. Номер едно, трябва да сте станали, как да ви кажа, груп, за да можете да го направите това. Номер две, направете едно ранч. Трябва вашия приятел да заеме. И да го да го приеме. Какво прави? Няма значение. Ние трябва да се запутаме тогава. За това, нека да ходим там, магазина. Да. Остават ми хора, както виждате, 7 секунди, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И свършваме. Просто натискате веднага магазина, веднага. Кажете на вашата приятелка файл. Или now, по-добре, или сега. Защото моята приятелка е българка, затова не спорете. Да. И той ще ви покаже ей това. И трябва да натиснете OK. Ама натискайте по време на това Хикс. Вие няма да виждате никого, никого. Затова отивате тука. Обаче да можете да се храните коня. Взимате каквото да си искате и го слагате върху коня. И вижте? Ще го направят много. Както можете да таковате и още едно нещо. Е много лесно. Елате да ви го покажа. И така ще е много лесно. Моята приятелка в момент не ма вижда, не знам защо, защото правя фрикфут и аз съм вътре в магазина, обаче този момент, хора, е много специален и за това. Не. Беше за малко да падна долу. Момиче. За това, хора, сега отивам да ви покажа, че можете да сложите и наденички, и пикник. За това, нека първо отидем на пикник, за това, да. Както виждате, моята приятелка, къде си? Беше казано къде си човек, май една минутка ще кажа. За това, сега слизам от коня си. После отивам точно тук и показва, нали, за да седам. И вижте? Става и за такова, и за напитъчки, и за пикник. Не си хапите нито една стотинка, вижте? Добре. И после можете всичко това да си го храните, да правите пикник. Да. Благодаряхте, че ме гледахте. Чао! Bye!